самото начало, и една група, които са с доста по-кратка история. Това са фондове, които оперират на пазара от 2-3, максимум 4 години. В този смисъл няма логика да очакваме да има сливания поради кризата, защото тази криза даде и една друга много интересна хипотеза и възможност за анализаторите от тук нататък, когато се случват такива неща и в нормално време, когато анализират бизнесите, да не вярват толкова много на максимата, че най-големите са най-защитени. Напротив, видяхме как то си тръгна от най-големите. Но малките са прекалено малки в момента, за пенсионни фондове, за да усещат някакви много сериозни притеснения от кризата. Те са още в период на развитие. Това им е плюса в момента. Това им е плюса в момента. Големите плюс е, че се справиха добре по време на кризата и нищо не ги заплашва. Така че те ще продължат да бъдат големи. В този смисъл кризата не е фактор, който ще повлияе върху такова развитие на пазара, според мен. Да. Какви са възгледите ви за развитието на българската економика през тази и следващата година? Това е много сериозен въпрос, върху отговора на който се упражняват много хора. И за съжаление, това, което виждам и чета по пресата, че понякога се упражняват хора, които включително нищо не разбират от това. Аз го казвам, защото самата аз, когато ви отговарям този въпрос, няма да се превъплъщавам в анализатор на макро ниво, просто не съм такъв. Но все пак, от гледна точка на бизнеса пенсионно осигуряване, в който много сериозно се почувстваха измеренията на кризата, макар и не във всичките и аспекти, мога да кажа със сигурност едно, в което вярваме, че ако България се справи с онова, което може да превърне кризата в катастрофа, ние имаме наистина шанс като държава да приключим този етап с сравнително малко поражение. Във всички случаи поражение ще има обаче. Кое е онова, което би превърнало кризата в катастрофа, според мен? Това е, ако не успеем да запазим валутния борд. И ако по някакъв начин е заплашена стабилността на банковите институции. Ако тези две, ако тези два фактора следват контролирано развитие, а не излязат извън контрол, си мисля, че следващия така доста сериозен проблем, за който се изисква мобилизация на много сили обаче, е да се минимизира, доколкото е възможно, отражението на кризата върху реалния сектор. Защото наистина фирмите изпитват много сериозни притеснения. Ние анализираме публичните компании и виждаме, че наистина има отражение, което първо се измерва в спад на приходите от продажби. Да. И оттам следват като верижна реакция много други ефекти, включително и загуба на работни места, което пък ние анализираме много сериозно, защото нашите приходи от вноски, паричните потоци, зависят от това дали хората имат работа, какви са им доходите и така нататък. В този смисъл тук има нужда от подкрепа, от цяла политика, как да се подпомогнат фирмите и бизнесите да излязат сравнително леко със сравнително по-малко поражение от една такава ситуация, за да се възстанови стабилността. Но според мен това може да се случи само с много ясна визия или политика на високо, на държавно ниво, защото един такъв процес е немислим, ако банките не възстановят кредитирането на малките фирми. Изобщо кризата е малко като, нека кажем, като свинския грип в момента. Защо казвам това? Защото все пак
надали има анализатор по света в момента, най-малко в България, който да се наеме да даде точна прогноза дали няма да има и следващи етапи на тази криза, да. Защото тя наистина е като свинския грип, но бих казала, че е и по-страшна. Доста по-сериозно, че болест да. Е болест, че е заразна, е заразна. За разлика от свинския грип, който трябва да е в контакт или да сте в едно поместение, тук буквално ако кихне някой в щатите, ние можем да се разболеем в България. На много хора това някакси им се струва странно, но в съвременната глобална икономика, която е една огромна и много сложна мрежа от взаимовръзки, които ги няма нарисувани на карта, наистина измеренията на неща, които ще се случват в икономиките извън България и начинът им на отразяване в България са такива, че би трябвало никой да не смее от тук да каже, да. Че със сигурност кризата ще продължи еди колко си време, след което ще се възстановим, или че всичките измерения в момента вече са проявени и няма да има други. Живеем в много необичайно време. Нерядко се случва с този мащаб това, което се случва в момента. То е като вид пандемия. Ще има жертви, въпросът е да са по-малко. Благодаря ви.